И здравейте хора, аз съм Криси, добре дошли в моят канал и съжалявам, че нямаше от доста време клип, но просто бях зает и нямаше как да публикувам. Така, днес хора, клипът ще е пак на тема нещо ново, обаче не в някакви други игри, а в игра, от която не съм снимал от вече може би няколко седмици. Именно в Car Parking. В тази игра хора, между другото, има нов апдейт. Чакайте, че то много бързо дойде. Така, в тази игра хора, между другото, има нов апдейт, в който сега ще ви покажа. Така че днешният клип ще бъде за това именно, да. Така, добре, надявам се да ви хареса клипът. Не забравяйте да оставите лайк, да се абонирате за канала ми, да напишете коментар, да го споделите с вашите приятели и така. Добре, и нека да започваме. Така, първата кола е Peugeot 406. Ако не знаете самия модел, аз ще го изписвам отдолу, само да знаете. Така, първата кола е Peugeot 406. Така, тази кола, както виждаме, 207 коня и има, не турбо всъщност, има, не знам, има хора. Първата кола е тази хора. Мен ми е между другото любимата от абсолютно от всички коли всъщност, изобщо в цялата игра. И просто някакси много ми харесва. Аз дори хора я имам, после ще ви ето я. Ще я покараме и нея. Но първо да разгледаме всички коли, пък после ще ги караме. Така, следващата, това беше от сорта нормални, в скоби така да го кажем, коли. Така че това Peugeot, може да го кажем, че се беше от сорта на нормална добавена кола. Смисъл не е спортна, така нали, ежедневна, обикновена. Добре, така, втората кола е... Чекайте хора, само да я намеря. Втората кола хора е BMW M3 Touring. Не знам хора защо е в лилав цвят, наистина малко е странно, но мен това не ми пука, просто ми харесва много колата. Така, за съжаление струва 1000 стотинки, аз имам от всички нови коли в апдейта, имам само една, нали, Peugeot, реално е тук там. Така че тези коли може за сега само да ги разглеждаме, но мога и да ги купя хора и ще да снимам за тях, ако ги купя, обещавам. Така, това е втората добавена кола в новият апдейт на Car Parking. Тя е от серия спортни, един вид, 510 коня, има турбо 2 и така нататък. Между другото, не знам хора дали знаете, но то всъщност, поне сега е как да ви го кажа хора, смисъл, както е играта Car Parking и реално снимката е, нали, един човек с едно BMW и това BMW всъщност е точно като ето това, само че това е комби. Така, апдейтът хора, да ви кажа честно, не знам кога е направен, но мисля, че е направен или вчера, или днес някъде, но не съм сигурен на 100%. Така че, да, вие ако знаете, може да напишете в коментарите, но то не, че е много спешно да го зная, поне аз, нали? И да, така, това е втората кола. И сега, третата кола, хора, е ето това, а именно Dodge Ram 1500. Той е от серия пикапи, хора, и той е доста бързичък, 702 коня, турбо, така. За съжаление той струва 1000 стотинки, той и BMW-то всъщност струват 1000 стотинки, ще видите още какво точно. Така че той е от раздел пикапи и общо взето харесва ми хора, честно казано. И така че ако го купя и него, каквато и кола да купя, ще снимам за нея, обещавам хора. Може дори да правя ревю на някой, така че да знаете. Така че той е от вид пикапи и на мен, често казано, лично много ми харесва. И и така общо взето. И сега хора, моментът, за който сигурно най-много всички очаквахте. Всъщност сега как да ви го обясня. Четвъртата кола, която е добавена, всъщност не е кола. Тя е автобус. Да, хора, чухте ме правилно. Както виждате на екрана, това е автобус.
Честно да ви кажа, наистина не знам марката, но мисля, че е Мерцедес нещо. Мисля, че е Мерцедес. Просто като го виждам отпред, мисля, че е Мерцедес. Той също е 279 коня и той също, за съжаление, струва 1000 стотинки, но ако беше с пари, хора, ще да купя веднага, обещавам ви. И ще да снимам за него, обещавам ви наистина. Така, той е от серия автобуси и това е вече наистина една, бих казал, голяма крачка напред за кар паркинг, защото това им е всъщност, мисля, първия път, първия изобщо апдейт. Това е единственият апдейт, хора, мисля, че това е единственият апдейт, в който са добавили автобус. Никога до сега сме нямали автобуси, хора, разбирате ли? Ето и така като направя, може да му видим по-така ясно интериора. Ето вижте, хора с какви хубави и сини седалки, доста е големичък, могат много хора да се съберат вътре, сигурно поне 60, не знам всъщност, но то няма значение. И така, представете си, хора, ако играем и така онлайн, т.е. нали, с всички хора и си представете, те да се качат вътре и ние да ги возим, ще е много забавно, но съжаление е много скъп. Но иначе интериорът е направен доста добре отвътре, много реалистично също е направен и честно казано и той много ми харесва. Той е от, нали, ви казвам хора, той е от раздел автобуси и според мен това е голяма крачка и браво, поздравление именно на играта за това, че го е добавила. Ами да, така че хора, това бяха всъщност новите коли в играта, но не всичко това. Сега ще ви покажа и новите дрехи. Има нови дрехи също в играта. Аз, хора, само да ви кажа, не съм много наясно с новите неща, които са в играта, но за колите бях сигурен и за още някои други неща, но за дрехите не съм сигурен. Така че, вие ако знаете, пишете долу в коментарите. Така. Добре, мисля, че ето чакайте само да я намеря. Според мен, хора, не съм сигурен, но май и тази дреха е като че ли нова, на някакъв като, не знам, арабин ли, нещо такова. Малко странничка. Ето тази също на ФБР, мисля, че да. Или на нещо ИБФ, да. Тя също мисля, че е нова. Но да, и тази сигурно е нова. Да, тази сигурно може би, хора, е нова, не знам. Това е тук за карате. Това е такава специална дреха за карате. И да. И други, може би тези двете като че ли. Това е на работник дреха. Тази е на такъв като просто половер. И реално. И ето е и тази сигурно. Това всъщност, хора, не знам да ви кажа честно. На кого е някакъв, не знам. Хора, според мен новите дрехи също са... и тази също сигурно са нови. На полицай и на тази, като на футболист ми прилича на мен. Но други неща, мисля, че хора... Не съм сигурен, нали, на 100%, но мисля, че други неща... така... няма. Добре. Това беше от раздел дрехи. Това и са новите дрехи, които поне аз предполагам, нали, че са нови, които са добавени в апдейта. И така, сега да видим всъщност кои още неща са добавени, да видим колите. Добре, така избираме нормално и тръгваме. Да. Между другото, хора, този апдейт в YouTube беше обявен за най-добрия. Не знам, за мен, този апдейт за мен, хора, лично за мен, не знам за вас, много ми харесва наистина. И заради колите, и заради всичко просто. Така че, да, не знам за вас, но на мен лично страшно много ми допада и ми харесва. Така, новата функция, от която ето тази. Това ключе, виждате ли го? От който можем да си отключим колата още отвътре. Разбирате ли, не е нужда да излизаме и да я заключваме направо, а можем още отвътре, ето даже издава звук. Чувате ли? И така, колата ви реално е отключена отвътре. Странното е, аз не знам, хора, малко не си обяснявам как. Ето, то пише, вашата кола е заключена. И тя реално, нали, тя трябва да пише, колата е заключена, аз като се опитам да влезна. Нали, аз си влизам без проблем, което е малко странно според мен, но нищо. Да, така че това е новата функция за отключване на колата отвътре. Тоест, ако играете, нали, например, нали,
с други хора и ако някой се опита да влезне във вашата кола, вие може да я заключите и така той да не влезне. Поне мисля, че така работи, пък иначе как е реално не съм изпробвал хора и не знам. И ами да, общо взето това е. Така да видим интериора на това бебче Peugeot 408. Така, интериора хора е уникален. Не знам, ама за мен е уникален. Този километраж е просто супер реалистичен и е много, много така забавен, наистина. Много реалистичен просто, разбирате ли, гледайте. Тук оборотите до 6 и 7, тук до 250 километраж. Ето тук радиото, бутоните, всичко са го направили много хубаво. Ето тук задното огледало, ето тук, тук дръжките дръжките според мен можеха малко по-добре да ги направят, но нищо, това само да е пък, нали. Така ето там огледалата и така, сега да се пренесем отзад и да видим как е там. Така, отзад интериора хора е горе-долу един и същи. Седалките са такива като бели черни. Тук вратите също не са лоши, пак с тези същи дръжки, но нищо, те не са кой знае толкова така, нали? Да. Седалките отпред са чисто черни, а отзад са бели и черни. Така че, да, ето тук може да си... Това е тук ръчната спирачка, това тук е някакъв бутон и това... да, аз натисна копчето. И това също с хора червеното, не знам дали не е за заключване на колата, честно да ви кажа, но не знам. Ами да, там тук това може да си слагате нещо. Това там е за аварийките, климатик, да. Жабка и така, ето това хора е гледката отзад. Ето това, такава е гледката. Добре, така, според мен хора, да, това са новите неща. Някои хора казват, че може да се отваря и капака, но не съм сигурен за това. Ако вие знаете дали е така, напишете долу в коментарите, но аз мисля, че все още не се отваря. Смисъл на някои коли, които аз съм имал, нали, наистина са се отваряли, обаче точно на това Peugeot, ето дори даже ще ви покажа, но мисля, че на това Peugeot не се отваря. Да, на това Peugeot не се отваря. На други коли може да се отваря, но точно на някои мисля, че не се отваря. Ами, общо взето, това са новите неща, хора. Ами, да, апдейта, всъщност хора, апдейта, не знам как се казва, нали, мисля, че, не знам, не съм сигурен хора как се казва апдейта, но, да, така че, ами, да, хора, това са новите неща, общо взето. Друго, не, чакайте хора, забравих едно нещо. Извинявайте, забравих едно нещо също, чакайте. Аз не съм. Ето това е нова някаква функция Hide Skid Marks. Аз съм я изпробвал и не знам хора наистина често казано какво прави. Ако вие знаете, напишете долу в коментарите, но аз не знам, ето ще я включиме и не знам, нещо не виждам хора много да се променя. Ако вие виждате ми кажете, но не знам нещо за това ли. Не знам честно казано хора за какво е, но по принцип хайта крия и криещи са някакви маркери, не знам за какво е, но това също е нещо ново от апдейта в Car Parking. Така, ами общо взето хора, това е, мисля, че това е 3 нови коли с един автобус, нови дрехи и ново такова за заключване, а и някаква нова функция Hide Marks. Ами, често казано хора да ви кажа, според мен този апдейт ми харесва доста, така че ако и на вас ви харесва, дайте лайк, абонирайте се за каналът ми. Аз бях Криси, дано да ви хареса, чао и ще се видим в другият клип.